Дамяне, всичките тези хора са дошли заради тебе тук. Шегуваш се. Сега ще ги попитам за кой са тук. За кого сте тука? Коя е най-добрата? Коя е кралицата? Еми, благодаря ти. Дамяне, стига си говорил, аз не обичам такива неща. Остави ми цветята отзад, предполагам, че са за мен. Въпреки, че имахме тази вечер кауза, но ти си от най-богатите диджеи, ще ми подариш и цветя и ще сложиш парички в урната. Не само тези цветя. Всичките цветя тази вечер са само за галена. Обичам те, Дамяне, ето и бързо духнете! Welcome to Bulgaria! Всички сме свестни, че сме деликатни и с това сме известни. Известни сме, че сме много красиви.